Ако живееш с Хашимото или се бориш с симптоми като постоянна умора, напрежение, отоци, липса на енергия, знам точно как се чувстваш, защото и аз бях там. Моята история започна с едно голямо изтощение. Тялото ми крещеше за помощ, аз не разбирах какво става. Дойде момент, в който разбрах, че трябва да поема контрол над живота си и тогава се обърнах към природата. Започнах с нещо, което тотално промени здравето ми. Направих първия детокс. Не глад, не крайности, а истинско нежно пречистване, което помогна на тялото отново да диша. Открих, че при Хашимото детоксът е като натискане на бутона рестарт. Когато червата, черния дроб и лимфната система се освободят от натрупани токсини, шлаки, когато хормоните започнат да се подреждат, започнах да чувствам разликата още първите дни. Стана ми по-леко, по-спокоен сън, имах по-добро настроение, по-малко възпаления. За мен ключът беше комбинация от чиста вода, движение, супер храни и хранителни добавки, които включваха полезни пробиотици за тънкото и дебелото черво и други супер храни подкрепа на щитовидната жлеза, като селен, афоводорасли и разбира се ежедневие без стрес, доколкото е възможно. Докато правя детокса, тялото ми сякаш ми благодареше. Умората започна да изчезва, мускулите ми се отпуснаха, а сърцето ми биеше по-спокойно. Нямаше го това изпотяване, нямаше го това раздразнение. Разбрах нещо много важно. Хашимото не е присъда. Това е покана да се погрижиш за себе си. Ако и ти се бориш с Хашимото, знай, че не си сам. Има път напред, има решения и всичко започва с едно малко действие. Да позволиш на тялото си да се освободи от това, което му тежи. Аз успях да възстановя силите си и да върна живота в тялото си. И ти можеш. Ако искаш да научиш как точно направих моя детокс и как можеш и ти да го приложиш, напиши в коментар детокс и аз ще се свържа на лични с теб.